Случвало ли ти се да искаш да направиш комплимент на момиче, но си мислил, че може би ще прозвучи странно? Или пък да кажеш нещо добро на момиче и тя да те изгледа все едно си убил човек? Като цяло, чувствал ли си се странен и не в кожата си, когато си покрай момиче? Да, нормално. Това е, защото си безполезен. Но в това видео ще те научим как да станеш мръсния играч. Нека започваме! Номер 1. Не прави комплименти често. Ако постоянно правиш комплименти, те няма да имат толкова голяма стойност. Точно поради тази причина не трябва да са постоянни. Сега ще те науча как можеш да превърнеш комплиментите си в оръжие, което да използваш. Добре, нека си представим следната ситуация. Всеки ден даваш на едно момиче букет от цветя. Най-красивите цветя. Когато ги дадеш, първия ден тя ще бъде изненадана и щастлива за красивия букет, който си й подарил. Втория ден също може би ще се зарадва. Но след третия ден ще я през хуя за тъпите ти цветя. Не след дълго няма да иска изобщо да гледа тебе ли цветята, които й подаряваш. Ще си станал досаден буклук и ще жадува за времето, в което не е до теб. А сега нека си представим съвсем различна ситуация и да сменим динамиката. Представи си как не си подарявал цветя от една година и бам! Изведнъж в някой напълно случайен ден и даваш най-красивия букет, който съществува. С най-красивите цветове и най-ухаещата миризма. Тогава елемента на изненадата ще бъде ли там? Ще бъде и още как! Добрите емоции ще бъдат там. Тя наистина ще го оцени. Представи си после как отново я лишаваш от подаръци или всякакви мили жестове и си остане само с този букет за следващата една седмица. Тогава тези неща се ценят. Същото е и с комплиментите. Ако са чести, няма да бъдат оценявани. Комплиментите трябва да са като събота и неделя, а не понеделник до петък. Трябва да са нещо различно от нормата. Не искам да кажа, че трябва да правиш комплименти на момичета само един път в годината. Това, което казваме, че е важно да изказваш искреното си мнение и да бъдеш честен. Например, ако се облече по един начин, който не ти допада и те попита как изглеждам, просто и кажи, че не те кефи. Ако пък се облече по начин, който ти харесва, и кажи: мамка му бебче, супер си така. Когато една жена знае, че си честен с нея и че не й казваш добри неща, само за да я изчукаш, тя ще усеща, че комплиментите ти към нея са искрени и следователно ще ги цени много повече. Номер 2. Кажи нещо за стила и на обличане. Момичетата слагат много време в това да изглеждат по един начин. Избират едни дънки 15 минути. Гледат се постоянно в огледалото. Не и казвайте: много си красива. Кажете й: харесва ми стила ти. А любимото ми нещо, което казвам на момичета е: харесва ми естетиката ти. Подмокрят се като чуят това. Разбира се, подобни неща се казват в различни ситуации. Момичето трябва да е определен тип, например някаква арт-путка, или като цяло да си видял, че се опитва да има някакъв стил и естетика, за да го кажеш. Добре, като заключение нека кажем, че комплиментите се дават само тогава, когато са искрени. Сега има някои хора, които са прочели 2-3 неща в интернет и си мислят, че за да накарат жена да ги хареса, те трябва да се държат зле с нея. Мислят си, че ако например тя ти каже, че има нова прическа, ти трябва да й кажеш: преди ми харесваше повече. Това са манипулативни стратегии, които могат да работят в определен етап от връзката, но със сигурност не са нещото, което изгражда привличане в началото. Някои са объркани пък и се чудят защо дори тогава, когато правят добри и искрени комплименти, пак не стигат до секс. Истината е, че комплиментите не са всичко. Могат да те доведат до приятелство. Могат да те доведат до това момичето да те хареса. Но истината е, че не можеш да създадеш сексуално напрежение с тях. А то е важно. Сексуалното напрежение се създава чрез неща като умението да поддържаш мистерия, да бъдеш малко недостъпен, да използваш езика на тялото, за да намекнеш за своите намерения, без да ги изразяваш директно. Не трябва да си прочетена книга. Повечето мъже разкриват всичко за себе си веднага и си мислят, че така момичето ще ги хареса повече. Глупости! Когато не си разкрил всичките карти, тя ще започне да си мисли за теб и ще започне да си фантазира. Ще впише в характера ти черти, които дори не съществуват. Така ти ставаш идеален образ в нейната глава. Не се прецаквай, като си показваш целият цирк. Всички тези техники изграждат един интензивен психологически климат, който може да доведе до истинско привличане и сексуално напрежение. Абонирай се за канала и бъди готов за следващите видеа. Трябва да те направим мръсен играч.